Здравейте хора, аз съм Асен, днес ще си говорим за обрата във Втората световна война, а именно той идва от зимата на 1943 година. Руснаците са били по-подготвени, тъй като са свикнали на суровата зима, а Третия райх не е бил толкова подготвен, тъй като при тях зимата не е била толкова сурова. С това идват купищата проблеми на нацистска Германия. И така през 1944 година става десанта в Нормандия, с който е нанесен пореден удар върху нацистска Германия. По това време Съветския съюз е почти окупирал и освободил напълно Полша и Третия райх така губи войната. След това в 1945 година окончателно се провежда битката за Берлин, в която Съветския съюз огражда Берлин и печели града и така слага край на войната в Европа. Доскоро, ако ви е харесал клип, ще лайк, subscribe и не забравяйте да споделите с приятели, така ми помагате много.